Куп Корпорация взе участие в бизнес-конференцията Expats в София. Събитието събра предприемачи, инвеститори и експерти, развиващи международни проекти в България извън нейните граници. От името на Куп Корпорация в конференцията участва Анна Доброволска, която представи компанията и активно се включи в професионалният нетворкинг с международната бизнес общност. Със своя практически опит и стратегическа визия се включи и основателят на Куп Олег Невзоров, който сподели ключови принципи за изграждането на устойчиви бизнес модели, международно мащабиране и ефективно стратегическо управление в съвременна бизнес среда. В рамките на конференцията Куп Корпорация беше удостоена с наградата Бизнес резултат на годината, което е признание за успешната стратегия на компанията, високото ниво на управленски решения и значимите й постижения в развитието на международни проекти. Участието в конференцията Expats и полученото отличие затвърждават позицията на Куп Корпорация като надежден и динамично развиващ се играч на международната бизнес сцена.